Здравейте, аз се казвам Иван Пенчев и съм студент в Икономическия университет Варна. Днес ще поговорим за това какво е статистиката и ще направим малко въведение в тази научна дисциплина. Статистиката има много определения. От Националния статистически институт, от различни академични учебници. Общата теория на статистиката е наука за познавателната същност и общите методологически и организационни основи на статистическото изучаване. Това е според професор Гатев и общата теория на статистиката от 1991 година. За съжаление, всички тези високо написани академични определения объркват студентите и те разбират тази дисциплина, която е толкова интересна като просто нещо скучно, което трябва да минат. Ето защо аз ще дам моето определение или определението на един студент. Така, това сте вие. Представете си, че сте шеф на вашата фирма. Тя се казва примерно Шефче ООД. Под вас работят Леля Пенка, която е усърдна, мила, добра, въпреки че малко трудно се справя с новия Windows, винаги се извършва работата на време. Другата ваша работничка е Кака Мима. Кака Мима постоянно се чати с приятеля във Фейсбук, звънка му, оговаря се срещи и така нататък. Не спазва своите задължения. Вашата работа като шеф е да решите кого да уволните, тъй като фирмата не работи добре. Разбира се, логичният избор е Леля Мима, която не се върши добре работа. Сега обаче си представете нещата в друга светлина. Отново вие сте шефче на вашата фирма Шефче ООД. Ето е отново Леля Пенка, Леля Мима, но вече имате друга ситуация. Фирмата се е разраснала и вие имате още персонал. Отново обаче фирмата закъсва и вие отново трябва да уволните някого. Тук обаче идва следния въпрос. Вие не познавате персонала си. Няма и как да го познавате. Вие ръководите 200 души фирма. Какво правите тогава? Тогава разглеждате всеки индивид по определени показатели. Примерно, образование, трудов стаж, дори и някои по-специфични показатели, като съотношението на успешно приключени от служителя случаи върху всички случаи, които са му възложени. Именно така можем да кажем следното нещо за статистиката. Тя набира информация, разработва показатели за изучаване на явленията и разкрива тяхната същност. И това е същността на статистиката. Нейното приложение, тя има огромно приложение, като се замисля. Освен в стандартните неща, където можете да я срещнете като медицина, икономика, можете да я срещнете и на места, където е малко по-нетрадиционно, като полицията, археологията и разбира се други. Благодаря ви за вниманието и надявам да съм ви бил полезен.